Здравейте, приятели! Аз съм Нели и днес ще се приготвим един много вкусен кекс. Започвам веднага с продуктите. Ще си разбием много добре 6 яйца с 250 грама захар. Разбиваме с миксера до побеляване. Добавихме ваниликата и олиото, след това ще сложим пак пулвер, 10 грама и 50 грама брашно. Разбиваме отново с миксера. След това започвам да добавим по-малко от пшеничното нешесте, което е 250 грама. И разбъркваме този път с шпатулка. Включила съм фурната да загрява на 180 градуса и ще печем до готовност. Получава се много вкусен, мекичък и много бързо се приготвя. Разбъркваме много добре. Добавяме и това са капки шоколад, 50 грама. И продължаваме да разбъркваме. Уверяваме се, че е разбъркано много добре брашното. И след това си приготвяме формата. Ще печем ето тук. Сложила съм си малко олио и трябва да се подмажи много добре с олио и след това с малко брашенце. Така подготвена формата си слагаме вътре сместа. Така подготвена, слагаме веднага във фурната да се пече на 180 градуса. Нашия кекс е готов, сега ще го обърнем. Това е, приятели, нашия кекс. Получава се много мекичък. Много е крехък и е много вкусен. Това е от мен. Надявам се да съм ви помогнала. И това е резултата, приятели. Получава се много мекичък, много е вкусен. След малко ще го нарежа, за да ви покажа. И това е резултата. Погледнете. Вижте колко е мекичък. Пухкав като памук е. Много е вкусен. Направете го и ми пишете дали ви е харесал. Ако не сте се абонирали за моя канал, направете го, като натиснете камбанката, за да получавате известие за всяко ново видео. Добър апетит и до следващата ми нова рецепта. Чао! Погледнете, като гъбичка е. И е много вкусен.